Какво става, хора? Аз съм Пантата и вие сте с моето днешно видео. Така, в днешното видео ще отварям няколко пакета. Малко са, но пък има шанс да се падне нещо много добро в FC. Така, отиваме тук на Division Rivals и вземаме ето тези 2500 джема. Така, като ги вземем, сега ще отидем тук. Ще забим всички точки, които можем, за да вземем такива. Legend Point. Така. И готово, добре. В момента имаме за 3000 джема, ето този. И един пакет. Да направим екченджа от това, което се е паднало. Един ето такъв. Нека да правя. Ще видим. Аз сигурно ще го купя и ще нека направо да започваме. Отваряме пакета и нека видим какво ще спадне. Дано да е нещо добро. Поне 9 частица да е. Да мога да я сложа в Exchange. Белгия. Не. Това е 9 петичка. Ел. Добре. Сега тук отиваме и тук ни даде малко точки някак да направим Exchange. Да. Май някак да направим Exchange обаче. Това е проблема. Добре. Добре, правим го. Добре, нека видим какво ще спадне. Мале. Чакайте, хора. Излезем. Имаме головин. Да го видим головин, колко стои позишън. 53 милиона. Не. Бре, Мюллер 9-8. Чакайте да видим. Обаче мисля, че и той ще е много. Това е 9-9 плюс. Пичове не знам. Ще видим KDB. Колко са малко. Мисля, че е много. 30 милиона 500 на маркета. Да, и това е 500 на маркета. Добре, не взимаме Родриго. И може да се върне Родриго как ще е? Само да го намерим. Да. Опа, малко се объркахме. Така, ето го Родриго. Бразилия, дясно крило, Реал Мадрид. И това е Родриго 9-7. Ще го тестваме във видеото направо. Е така. Ще го сложим в поляр. И така, хора, нещо се бъгна. Не знам какво стана и ме изкара от мача. Ето беше ясно, че се загубиме. Измислих едно нещо. Родриго ще го сложим на резервната скамейка. Така, Родриго. И второто по време ще го вкараме да играе направо. Трябва да си върна купите със сигурност.
Така че днеска може да има 2 видеа на FC Mobile. Този ще е малко тегъв обаче, но нищо. Утре, днеска може да има още едно видео на FC Mobile. Утре със сигурност ще има видео на FC Mobile и ще видим как ще провърви. Като, ако не съм казал, долу в коментарите напишете каква игра да си изтегли да почне да игра на видео. Така че Риенри стопката, Роналдо, Модрич, пас към Салиба, изразу към Тиери Енри. Това е по принцип Тиери Енри. Трябва ми е на лявото крило, ама не знам какво е там. Така, това ще пас към Салиба. Ще тръгнем с Ван Дайк. Модрич. Добре, браво на Модрич. Не, тук нещо какво направим. Ще приберем защитниците и така да тръгва на горе, да се прибират още. И така ще му направим Салиба. Не. Се трябва да изчистим хубаво към Роналдо. Мисля, би трябвало Роналдо да е там. Великолепен пас в фримпонг на Роналдо. Браво, Салиба. Добре, трезги е стоката. Пас към Роналдо. Роналдо мина Малдини. Дуспа. Фал? Фал няма ли? Фал? Не. Това ще чист фал. Да, топката ти отново в него, аз му взимам. Браво, Салиба. Но фастикам ке правиш опена фейкшота мотивате. Не сме играли с Уишфиго не е пипнал топката. Сега ще дадем време на Родриго да го видим. Но аз няма го ползвам само за видеото. Добре, сега че го сменим. Да направи нещо Родриго. И помогне в първия си мач за моя отбор. Сега той е стопката. Прави опена фейкшот. Отново. Бате, какво правите нашите, бе? Само защита съм добървате вън. Да, и това ще е гол. Не, просто... Брат, направи нещо, бе. Те защо не му взимате топката, бе? Как не ми е така всичките, бе? Да, брата, него ще му свизи дуспа. На мене не, аре бегай от тука, бе, брат. И това беше за видеото.